Здравейте, мои млади падалани, аз съм Доги и това е Оцелей Доги, оцелей епизод 71, I think. И с мен е Little Lion. Остава хора. Yes. И днес, всъщност сутринта, утре сутринта в Майнкрафт, ще работя по джунговото дърво, което си засадих, което ще бъде мултифункционално. Ще бъде къща на дърво, плюс наблюдателница, плюс място до газа ми, където ще отглеждам какао. Готино. Да. Значи сега трябва да направя стълбички. И те ще почнете от тук даже. Да се катерят. Искаме тук тая страна, колкото се може повече. Да бъде само за лезарната. And that's what she said. Така. Я не видим след какво става. Тук мога да сложа локче. Дъсчица. Така. Но сексуално привлекателно ще стане. Така. Опа. Le mistake. Le not good. Чакай сега тук. Това какво мога? Аха, да. Добре, че е много неща, защото е много тегаво иначе. Добре. Аз се надявам това да се дигне максимално много преди да стигнем тая първоначалната страна, на която обмислям. Че се забравям. Да, тук са такива. Значи сега сложа копчета. Която обмислям, нали, да си я ползвам за съдене. Един от въпросите ми към вас в този епизод е: ядете ли корабийки в Майнкрафт и изобщо какво мислите за това да си завеждате къщата или да си строите къщата с Jungle Wood, нали, това по-червеникавото дърво, защото е по-фънки за някои хора. Да. Блях. Добре. Ето сега ще си взема малко Jungle Wood. Сега това тук да много капе. Това прозвуча брутално. Дано да окапе. Ето какво го държи тук. This needs to be removed surgically. Така. Тук не мога да видя. Тук са нормални слабове, добре. Защо винаги забравим и аз не знам. Но пък. Опа! Le mistake. Но мраз да правя грешки при строене на каквото и да е. Your mama sits in my scooter. Your mama, she's so fat. And when she volunteers to clean the cages in the zoo, people are like, look at that hippopotamama. Опа. The fuck? Да. Чакай сега. Добре, не мога. Много съм тъп. What the fuck? Ето тук са тъп. Много съм тъп, ето грешката. След слаб. И се чудя защо не става номера. Защо после малко по-височко става от... Добре, аз трябва да след долу. Не, чакай, това е Jungle Wood, Spruce Wood. Не, нямам достатъчно дъски. Дъшкички.
Ето това на какво се държи. Я да се махаш. Така. Сега, ще засадя малко. Ау, сърби ме ухото. Ау. Добре. Сега ще пием малко кафенце и ще засадя малко какао. Хубаво е да си сърбаш кафенцето. Та, ето тук, на това колко е са? 6, 2, 4, 6, 8, 10, на 12 места ще съдя какао, нали, от тази страна само, тъй като виждате, че и тук има място, а за прие спокойно мога и тук да засадя нещо. И ето сега ще направим скриншот. Бум. Който скриншот май не се направи. Ще го направя. Вижте колко бързо расте. Бум. Да, не бях натиснал F2 прекалено грубо. Той обича грубо да бъде натискано. Не от нежните. Нали бе, Дидо? Ти от грубите или от нежните си? Грубите. Ага. Та защо не си на училище днес? Защото съм пич. Болен ли си? Какво? Да. От какво отмързал? Но, да. Най-вече. Най-вече, да. Да. Ясно ми е. И хвърще. Чай се. Не. Значи не мога да се концентрирам върху един проект. Много е тежко положението. Да. Сетих се какво трябва да направя. Знаеш какво направих, човек? Имах две кучета, Пешо и Пена. Исках да ги развъждам. Ага. И те доста време бяха седяли и седнали така, нали? И чакаха да им направя къща да ги развъждам там, бате. Да. Направих им къща, обаче бяха гличнали, цъкам с дясен бутон, нищо не става. И не стават, седят си на земята. И аз де-факто не мога да ги таковам. И with tears in my eyes I had to kill them with my iron sword. Но им построих къща и сега има една бонус къща, бат, която чуем какво правя. Да! Че трябва да се направя нов меч, че той е вече на счупване и без това. Аз съм хитър. Имам си един чест, в който слагам неща пред счупване. Имам железни брони на червено и оранжево, мечове на червено, кирка на червено. Аз съм Тери Катлък. Сеш се. True story. Да, обаче нормалното дърво ми е много малко и това ме садва. Не трябва да ми е толкова малко нормалното дърво. Не съм мегуста така. Мегуста, паркиндалинда. Чай сега временно ще махнем. Лепържолече е. The steaks. Meat. Чай сега. Това не ми трябва да седи там и това не трябва да седи там. Го кастра тука. Него мандахерцем. Да се чуда и аз тези листа за какво са закрепени, че не ще да падат. Така да. Сега тук. Добре. Бум. Гледай го е, много нахално това листо е, мах си е. Втори въпрос за клипа. Мразите ли да чупите листа с ръце? Да. Аз лично... Досадно е. I personally like to beat about the bush. Спомних си ония филм Борат и го питат, нали, какво мислите за Буш, нали, президента Джордж Буш, той the Bush, I like the Bush, нали, той бата говори за окосмяването на женските полови органи, бата, и уния го гледат като идиоти, разбираш си, като, какво говори, бата? I like to play with the bush. Всички са what the
fuck is that guy talking about? Направо е брутал. Hi, my name is Borat. I come from Kazakhstan. Greatest country in the world. Тя танцува една блондинка, бата и разправя. This is my sister. She's number 4 prostitute in all of Kazakhstan. Як си маш? I am the greatest reporter in all of Kazakhstan. I go to the US and A to make a documentary on Americans. Ето пак направих тази тъпа грешка, разбираш. PayPal balance. 140 долари 41 цента. Колко имаш? 139 и 41. Ти тия пари изобщо някой тегли ли си? Не. Що? Ще ги изтегла сигурно друга седмица в картата. Дебитната. Логично, че ще ги изтеглиш в дебитната карта, ама колко време ти се трупат, че да ги изтеглиш чак са? 3 месеца. Или 4, как Not bad, not bad. I approve. Сега да не се спалват педерасти, ще сложа фъкли. Не мога да сложа на слабовете, много превъзходно нещо. Добре. Какаото расте много бързо е. Мале, ко прави ми тука? Гледай го сега това там, не ще да падне. Майка ли стара. Бе, какво става, бати, зади го преди... Няма и 7 минути, разбираш. Как 7 минути е, човек? И от 6 зърненца вече имам още 16, бат. Да. What the fuck? Това много бързо расте. Мога цялото дърво да го накича, бат. После ще видиш на клипа, брат, какво става тук вече. Damn! Това ми е точно пред къща, човек. Да направя един скриншот. О! Новолуние, гледай, луната вата е празна. Няма луна. Няма луна! Няма луна! Чеща! Така, тъй като нямам нормално дърва повече, но поне малко джунгово дърво, което е найс, трябва такова да отида да събера малко нормалишен дървишен, не знам на немски как е дърво. Забравил съм. Чакай сега, ще метна, значи, са Bone Meal, ще го сложа тук, то е mucho importante. Bone Meal ще бъде и тук. Имам 9 джунгови фиданки, това е бене, мулто бене, нали, трябва да го караме мултилингуал в тази поредица, на много езици да лафим. И тук ще бутна всички тия прости и после ще ги разпределям, защото само мързи. Така. Искам да видя само тия карти какви бяха. Това е мап 1. Значи човек имам една карта, първата ми карта, дето си я бях разкрил, съм я разкрил почти цялата, нали? Да. И като си загубих къщата, намерих си направих една друга къща, защото бях спал за последно на друго легло и така нататък. И на мап 1, нали, мап 0 имам и мап 1. Да. На мап 1 се вижда само път от моята къща стая до другата къща. Винаги е било интересно
Как мога да си направя, например, мап 1, мап 2? Значи мап 1 става като излезеш мап от 0 квадрата. абсолютно Значи мап нормален. 1 става когато излезеш от зоната на мап Границата. 0 и Да. тогава става мап 1. После Ама, мап 2, мап... Значи същата може да карта имаш става безброй мап. много карти, бат. Чакай, същата карта ли става мап 1 или... Не, другата? две карти си имаш отделни. Ага. И това, А което трябва е да направиш от мултиплеер... другата част, нали? Там където... Да, бе. Ага. Ще видиш в клипа, бе, човек, как изглеждат картите. Мгм. Да, трябва ми дърво нормално. И там има много. На. То ми трябва и без това да си довърша кулата, складовата кула горе, така че... Мгм. What the fuck? Това е по-обрасло от the bush. Why you not shave your bush, tree? Shave your bush. What the fuck? What the fuck? Аз викам, че тук има две дървета. О, мага. Бати обраслото дърво е. Купол се обградило с листа. Мали. Не, най-вероятно някои от листата са били от друго дърво и те просто си останали заедно с това. Али знаеш, логиката на Майнкрафт. Да. Има ли woodlog, всички листа бата се лепват за него. Без да питат, ама... Без да, нали, да им дреме, че аджиба са листа от едно дърво и се лепват на друг woodlog. Ще събера някъде около стак, щото ми трябва. Нали, по простата причина, че ми трябва. Много. Пък тук и без това има много. И без това трябва да го махна. Така че... Всичко е добре, щом свършва добре. Да. What the fuck? Да. What the fuck? Чакай. Оправихме техническите difficulties. О, ябълк! Живота е скучен на човек. Що? Не знам. Аз ли съм ти виновен, че не ходиш на училище да имаш какво да правиш през половината ден? Аз сега почвам бати годината, началото на октомври и ще си запълвам малко повече времето с някаква дейност. Което ме отвежда до третия ми въпрос. Забавно ли ви е училището? И обичате ли да ходите на училище? И... 63. 63 ще взема. Едвард. Скриншот. What the fuck, не F3, бе. Скриншот тайм. На F3. Да, искам да тъскна F2, искам F3, то 3 пъти на... 3 пъти. Един след друг. Бах, шак. Така. Сега... Гледай, пак е пораснал. Ще го чакам чак цялото да порасне и чак тогава ще го обирам, бата. Гледам, че има 6 напълно зрели, 3 на... някъде на средата и 3 да точно почне да растат. Бата, сериозно ти казвам, това дърво прилича да има тъшаци по него, бата, за майката. Добре, от тази страна поне ще мога да го щупа. Гледай, какво става? This tree has many balls of steel. Така. Добре, мраза ги тия лияни, просто ще ги пребия в бой, за да се махнат. Много ги мраза. Добре. И сега чука, коша прави ми. Шабачка ми. И да видим тук къде мога да го дръпна това, че долу да мога да се катера нагоре. До тук. Добре. Даже това е много гениално нещо, което сега ще направя.
something very, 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 very genius is about to happen. Нали, нещо много гениално ще се случи. Превод. In translation. Човек, аз трябва да ставам, защото ще ходя там едни прегледи в Пловдив. Окей. И ще кажа чао на твоите фенове и чао на теб. Чао! Това беше всичко от Little Lion, който ще види клипа, чак когато го пусна. Аз... искам да видя, че това е 4, това тук е 7, това тук е 8. Значи логично погледнато трябва да го увелича тук с 1. Редче. И пак свърши дървото. Така... мисля, че така е добре. И... и ще го мисля в движение. Сега ще има Джеро... Леле, май листа. What the f... Да. Ети листа, they must be killed. Да ги убия. In translation. Да... Искам с ръка да го... Мразя ви листа! Алианите особено ги ненавиждам. Добре. Желаемо! Уоу. Така. Това беше от мен за този епизод на Млади Падавани. Надявам се да ви е харесал. Много напреднах с кулата и така нататък. Аз съм вашия най-добър приятел в интернета. Тоги. И ще се чуем на следващия път. Ало, тогава ще говоря с вас. И не спирайте да ми гледате клипа.